И здравейте отново. Аз съм и днес ще играем в Fortnite, както виждате. И сме почнали, но без да искам прекъсвам епизода. Моя грешка. Някой има мотор, хора и да атакуват ни. Атака! Аз имам един ключ. Ма... Всичко райфа, значи... От тук... Райфа ли? Това е снайпер. Както виждате, ми се пада от един чест, след това лилавото и пица. Две лилави неща от един чест нормален. Това е мега малък шанс. Има чест тук. Ого, ес, патрони за SMG. Патрони за райфъл. Нок. Умри! Убит. Патрони. Взех тук някакви. Добре, вече имам патрони, Има патрони, не мракна. Вижте какво е яко това, дето излиза това отляво. Много яко. Аз имам много материали, бе. Дайте да ходим някъде. Аз имам... Не, бе, то града е извън вълната. Окей, аз ще попича малко. Добре. Аз съм на български, бе. Чудя се защо съм на български. Да, ето само да пилдя. Се чудя, защо не мога да строя. Да преверим. Що не мога да строя така стени. И гледам. Аз съм на български. Това намерил метлата ли? Ах ти га нярам. Само аз съм си аз. Те отива за замъка, всеки се разделя, това не е хубаво. Някой умрял? Що ми рибутва? Маркираме някой е така. Безсмислено. Жълтия маркирал без да мисли. Има златна помпа. Взимаме. Олеле, боже ми. Тма. Готово. Ако умра, аз ще съм убиен. Се бъдете. Тук е бил някой. Защо топиш само за снайпер? Викам си, бе ти къши за Саша пап. Какво е това? Тя му го взема. Това е голяма сплаш. Стреля. Лагна ми! Грабете! Има златни работи! Грабете колкото можете, аз ги убих всички. Трябва ми медкит.
Пак ли съм на български, бе? Абе. Абе. Се медкитна за малко. Мале, 33 човека има 20 кила ли има? Аз имам 7, 8, 15 плюс 5, 20 кила. Абе, лад си има 20 кила. Абе, какво правиш, бе, мой? На мен ми трябва за малко от това. Мотаме това с едно само. Абе, хора, тук има златни неща. Ало, дайте да отиваме към зоната, Дайте към зоната. Да, той скларя вече към зоната, да. Ние нямаме време за зона. Хора, дали това ще ми е първата победа? В този сериал? Не мисля, защото сме само 31. Много сме. Аз имам в помощ на приятел. Но не познате какъв приятел. Бе, откъде ни стреля, брат? Видял. Окей, нокнат. Той набяга. Убийца. Помолете ме. Тям за тоя. Спускам така. Да, идвам. Точно 20 ми трябва, вау. Абе, стига маркирава, ще ти баркна тебе лицето. Хора, 27 човека сме. Имаме 23 кила. Let's go! Аз са 18 плюс 5, да. 23. Има 23 кила. Аз имам 8 кила. Yeah. Там има хора. Да, то навсякъде има хора. И всеки да се разделя и си килва. Да, добре бе, не се разделя. Имаме в помощ. Този е нокнат. Там. Къде му приятел, вярно, че му приятел. Къде си е, пич? Те го биха, да. Ма той даже няма толкова много хубави неща. Не, браво. Лагна, стоп. Не, аз не трябва да имам толкова. Съм все пак много. Къде се бият, аз не ги виждам.
ето ги, бе. Те отблизо се бият. Елате! Бит. Убит, пребит. Къде е това, бе? Къде е това го размаза? Убивай. Бе, този умря. Не, бе. Там има. Там има хора. О, има късмет. Опа, динозавърче, не дай, моля те. Моля те! Да не те убивам. Алай. Като искаш, ще го убия. Хора, дайте отиваме към зоната. Тя зоната много малка е. Дайте, моля ви се. Що маркирате на там? Там е зоната! Тъпи ли сте? Имам 28 кила, моля ви се, тръгва зоната! Моля, отключих паече! Отключих и котка! What? Отключих и още квестове! 15 000 XP! Какво се случва? Няма да убиям баунтите, гледайте си работата. Помощ. Не, убиха ме! Фак! Мах толкова да е добри неща, добре, да тя ме спасат. Дайте, момчета! Искам победа. Дай, те са силни. Вземете ми картата! То май няма къде ме ребутат. Да, тук се набутахме яко. Оле, Саша и това ще го убият. Те са двама. Двама един до друг. Моля ви се поне за този сезон да знам, че се победила. Той има още 11 човека. Къде си ти 11 човека? Survival 3. 10! Остава 10 човека. Вземете ми картата, вземете ми картата! Айде, мина. На 7 си, брат. Той остава сам. Давай, брато! Не, няма да успее. Не, ние сме много умрели. Ако имаш поет 3, един да умрял. Не ме атакуваха двама, един в гръб, един... четвърто място! Фак! Беше много яко, беше. Ехо. Брато! Брато! Отвори ме OBS студиото. Отвори машината OBS. Мерси. 14 минутки.
Не. Ако това ви хареса на Fortnite, моля дайте по него и се абонирайте на моят канал. Аз съм от мен. Чао! Това беше първият епизод на Fortnite. Сега продължаваме към Roblox.